И така продължаваме с епизодчето. Я служи вътре. Какво неща има? Я служи вътре какви неща има. Аз сложи моите. Чай, сега ще се опитам да го тролна. Чакай, не. В епизод 2! Десетката. В епизод 2! Да, сега сме епизод 2. Окей. И така. Ето го тос. Айде, отиди си, айде. И тролнахме един, сега да му вземем нещата в честа. Ето ти малко материал. Виждате колко ни е малък лимита. Но нищо, все пак в малки епизоди ще ви показваме как се тролват лесно идиоти. Точно така. Мисля, че останахме само ние двамата. Тук намерих един чест. Така. О, има на него диамант. И мисля, че последният човек, който ще тролваме, познайте кой. Сега ще видим. Опа. Малко музика. Да. Преди да ме целиш. Фак. Паднах. Идвам. Това беше от мен. Хора и да. Чао.